Здравейте, аз съм Албена Вулева, а вие сте с поредното издание на Сигнално жълто. Днес, както знаете, сме само един ден след като отмина видния празник, най-мъжкия празник 2 февруари, който надявам се тези, които се чувстват мъже, са отпразнували по достоинство, а пък ние днес ще им обърнем по-специално внимание с нашата топ 10 на хората, които би следвало да почерпят и да се почерпят на тази знаменита дата. Ако харесвате гейовете или пък мразите гейовете, имате основателна причина в следващите 30 минути да останете пред екраните си. Започваме Сигнално жълто с топ 10 на гейовете в България, така да се каже с Мис 2 февруари. За тази титла цял месец се провеждаше гласуване в нашия фен сайт, а сега е време да обявим и резултатите, за да разберете кой ще бъде звездата на месец февруари и по-точно на един единствен ден от месец февруари, датата 2. Започваме с материала, посветен на 10 най-видни, най-известни, най-хомо наши гейове, които освен това, разбира се, са известни български личности. На 10-то място с еднакъв процент се нареждат трима, за които обществото изразява съмнение, че бурно отбелязват датата 2 февруари. Това са псевдописателят Денди, но не крокодила, въпреки че второто би му отивало повече. Люлински циганин с прякор китаеца, даден му вероятно, защото предпочита да се облича в китайска стока, и Борис Дали, известен на широката общественост с една единствена своя песен, наречена Пиян, за която се твърди, че е кавър на хита на Глория Пияна вишна. Пиян, за кой ли път убийствено пиян, съня за тебе плача пак. Пияна вишна съм сега, искай ме в нощта. Борис Дали е най-хубавия певец. Борис Дали, да, мога да ви го покажа на картичка. Илян е най-хубавия певец. Не, Борис Дали, Борис Дали. Ето го, красавица. Снимайте го. Борис Дали, той е най-хубавия. Как така му се натиска? На турнето поне приема всички му се натисках. От изпълнителките? Да. И кои, например, която е бременна, натискат му се. И Борис Дали е тук с жена му. Те не са женини, но тя е бременна. Да, и те са тук на Пиринфок. В кой месец е бременна? Към в третия. Към 6-7. Не е верно, знаеш какъв корем има, като за... Как се казва жена му на Борис? Не знам, обаче... И всички му се натискат, така? Да. А мъжете натискат ли му се? Не. За кой ми беше? Друг никой. Ти Дугов може. И аз може. И ти може. После този. Това въобще човек ли или червей? Какъв е този изрод, бе, хора? Това някакъв проект за борба с затлъстяването ли е? Защото, повярвайте ни, всички повръщаме. Както от вида му, така и от житейската му философия, доколкото за такава може да се приеме примитивния му словоред, целящ изразяването на немощната му педерастична мисъл. Какво построи в живота си, което да е полезно поне за още един човек? Къщичка за два. Не еди кое си кресло, било много важно, защото върху него пръднала Мария Антуанет. Като на Валдо Рилс каза Дилс, що не цупна при нас? Аз съм Душко. Добродушко! И не го обявявайте за писател, защото факта, че е написал 2-3 нецензурни надписа в мъжката тоалетна на Спартако, подписани с личния му телефонен номер, далеч не го приобщава към тази твърде далечна от примитивните му хомомисли прослойка. Не обявявайте за писател всеки, който е научил българската азбука и си пише името без правописани грешки за причастен към литературната общност, колкото редки да са тези явления в кръга на вашите познати. Ще се наложи да преодолея вродената си гнуслива
мълчаливост и да излъча интервю с човека, имащ излъчване на гол охлюв. По принцип, общоприето е простотията и липса на реални качества у някои заболели от разстройство на съзнанието да се представят като ексцентризъм и оригиналност. За жалост, в този случай номерът трудно минава, да не кажа хич. Човечето е най-меко казано жалко и досадно в опитите си да се представи в стил, за който дори няма познание. Самообявяването за писател е заразно, затова искам да ви кажа, че аз съм поетеса. Сборник с душеразкъсващата ми поезия ще бъде издаден до 2 дни в 2 екземпляра. Един за мен и един за майка ми. Стихосбирката ми ще бъде преиздадена в още едно копие специално по поръчка на асистента на предаването Владо, който смята да я изнесе зад граница и предостави за изложение в Лувъра без мое знание. Заповядай. Здравейте, искам да ви задам един въпрос. Секунда да дойдат моите сътрудници. Кажете. Като за начало искам да ви попитам, дали не мислите, че дендизма вече е отживелица? Вие сте от Живелица. Аз съм почти отживелица, но това искам да ви питам и дали случайно не се смятате за български Оскар Уайлд. Преди Оскар Уайлд има 10 пъти по-блестящи дендисти. Томас де Куинси, Уенрайт, Уилям Бекфорд и т.н. Тъй нататък е особено изтъкнат. Това, че в България е известен само Оскар Уайлд, е малък детайл от всеобща невежественост. Такива са си хората невежи, но все пак вие имате за светъл пример много велики личности и скоро ще се доближите до тях. Да се доближа до тях, те винаги са били с мен. Да, очевидно не си сам. Те са вътре във вас, а защо ви няма прословутия бастун? Защото Сами аз съм бастун. е даден на реставрация. Каква е неговата цена? Всяка антикварна вещ има условна цена. Ако тя е оповестена за закупуване, това не значи, че тя е такава. Симеоне, защо не се приближите? Разбирате, че тук той се обръща към Симеон Сакско-Бурготски. А вие освен това сте и писател, доколкото знам. Коя е най-четената ви книга? Това ще кажа читателите. Далматинцът Марципан се радваше на известен Марципан. в изискани среди успех. Тук се има предвид успеха, който творбата пожъна в изисканата среда на обновената тоалетна на Централна гара, където успешно заместваше ролките с тоалетна хартия. Но особено голям интерес се радваха страниците от 25 до 32. Защото бяха отпечатани на по-мека хартия. Комедиантите, струва ми се, забавно четиво за много хора. Значи се е прочели повече от 10 на човека поне. Така че по-добре 10. Аз съм брат. По-добре 10 души като читатели. Отколкото 20 като писатели. Приятни празници, бейби! На 9-та позиция вашите гласове поставиха екстравестита мис Бони, преквалифицирал се в мейкъп стилист към пайнер, поради което всички певачки там приличат на травестити. Вижте и неговия трънлив път от пода на долни кръчми до върховете на масите, пак в същите долни кръчми. Тук се сещам за поговорката "Вълкът козината си мени, но нрава не". Питам се само защо Бони надява вълчата кожа върху лицата на гърлите на Митю Пайнера. Ето къде е била старата шапка на Мариан от Big Brother 2. Сега ще разберем и в какви отношения са гримьора и фризьора след подлата кражба на шапката. Вие сте сигурно от сигнално жълт? Да. Първо не сме се карали, това е някаква безумица и може би е ваша медийна намеса или не знам. Ами споделете сега с медиите. Какво да споделя? Карали ли сте се или не сте? В какви отношения сте? Прекрасни, поканям се. Сексуални? Сексуалните отношения сме с всички. Не може. Ами неговия мъж няма ли да ревнува? Ами нямам представа, питайте го него. Той не ви ли споделя нещо? Споделя всичко. Какво, например? Кажете някоя пикантерия. Питайте го него, аз не издавам. Верно ли, че сте щяли да почвате певческа кариера? Не, нямам такива гласови данни. А защо в днешно време не е нужно гласови данни?
С други разбирания съм. Да, това си личи и по сексуалната ти ориентация. Нещо друго да кажете? Не знам, питай. От типа на защо гримирате певиците по еднакъв начин? Изглежда като в Матрица. Значи на тях така им харесва. Всичките да са еднакви. Да. Нямате ли някакъв собствен стил? Моят стил е първи. И оттам нататък? Но там нататък има съкатлъци. Питайте колегите. А сега имате ли си приятел или приятелка? Имам 2 приятели, 2 приятелки. Достатъчно ли? А как се казва? Споделете. Мими, Гоша, Тутка и Путка, мерси. О, не знаехме, че с Кичка Бодурова сте си толкова близки. Аз смятам, че първо жената е устроена биологично по един начин, който не позволява определени движения. Вече тук да не задълбочавам, но в областта, да речем, на половите органи, една жена не може да прави движения, които прави мъж. Толкова силно отсечени, както ги правя аз. И другото, което е, че аз сам съм наблюдавал собствените си движения. Аз съм една комбинация. Турски крака, значи движенията в краката са горе-долу като на туркините. Ръцете са ми леко като на индийките. Бюста и главата са ми като на арабките. Значи това цялото нещо е комбинирано в мен, без аз да го знам. Сега, мъжете им е интересно, защото честно казано, те не гледат толкова колко добре танцувам. Те гледат колко добре съм прикрил някои работи, нали? И обикновено въпросът никога не е отправен от дама към кавалер, обикновено обратното. Ама къде е, нали, най-важното? Къде е скрито? И съответно дамата най-малко може да даде едно такова обяснение на това, къде е скрито, защото тя самата не знае къде може да се скрие. 50 на 50 мога да кажа. Къде и как е скрито, ще разберем от 7-то място в нашата класация. Имайте търпение, тайната ще бъде разкрита. Приятни празници, бейби! Осмото място е за астролога Иван Станчев. Дълги мъчителни бяха напаните му за слава, но едва напоследък името му нашумя покрай участието в ток-шоуто "Голямата уста". Там, както и сами се досещате, той беше поканен не поради някаква по-особена духовитост, а поради в прекия смисъл на думата "голяма уста". Къде иначе би събрал тия огромни фотополимерни зъби? Станчев не е от хората, които афишират своята сексуалност. За да прикрие левия си уклон преди няколко години, той сключи дори брак с някаква мистериозна гърла от бившите съветски республики. Веднага от родината изтече информацията, че дамата се прехранвала като танцуващ травестит. Вероятно за това Станчев рядко може да бъде видян в компанията на съпругата си. Тя от Беларус, но в момента учи в Германия психология. Сватбата комерциална ли или не? А само бихте ли ми обяснили какво е комерциална сватба, защото тук вече наистина ме изненадахте. За имидж, просто за имидж да се ожените или има нещо повече? Вие бихте ли се оженили за имидж? Да. Ами чудесно, направете го. Аз не мисля така. Приятни празници, бейби! Класацията ни определено е превзета от травестити. 7-то място е възседнато от бившия пловдивски травестит Гаро, нашумял от последния сезон на Big Brother. Гаро ще остане в историята на хомо-обществото с безценните съвети, които даде на подрастващите неопитни гейчета, как да си вкарат в леглото хетеросексуален мъж. Космичета на ръцете. Маха ги с кола маска, обаче те тук пак дадаха. Сега имам вид. Не мога да ги опръсна тук. Маш. Не, после стават много грозни, аз питах. Така ли? Да. Почват двойно да растат. Стой с късно тогава. Добре. Искаш ли да спиш с него тук? Не. Се облепиш с лекопласт и лекичко така настрани може да спиш с него на спалнята и той няма да разбере. Въобще, Сисито, една травеститка от Пловдив, тя работи. И вика, един вика, знаеш как го зове? Тя казва, може ли вика отзад да се... И той е казал, добре, отзад. И после казал, дай сега малко отпред. Тя казала, добре. Изкарала го и пак го вкарала отзад.
Да, и аз го знам, да. И той казал... Като нове. И той казал, друго си е отпред. Друго си. Всичко е на основа. А какво си мисли в главата, разбираш ли? Може да го метнеш и той по такъв начин. В леглото, пък после... Какво стана? Приятни празници, бейби! Мир от каризма похаби бая годинки и наркотици, за да убеди обществото, че не е мека китка, но съмненията и до днес са огромни. За това свидетелства и предната позиция, която взема в нашата класация. Той също се опита да вратне трика с фалшивото гадже, за да мине за хетеро, ама зле подбра моделката. Десите Некиджиева беше така добра да се влачи с него нагоре-надолу, но винаги тя беше възприемана като по-мъжествената половинка от тандема. Тук на Миро, в следствие на наркотиците, му се привижда човек със светещ джоб и балони. И за мен това беше жестока и тежка изненада, реално, защото реално клубната култура е влязла навсякъде в България, но за съжаление не с положителните си неща, т.е. с положителните неща, които тя носи, т.е. с хубавата музика е влязла предимно с наркотиците, които задължително я съпътстват. А този микрофон всеки момент ще ми влезе в лицето. Не се заигравай с репортера да не ти влезе нещо друго и то не в лицето. А за личния си живот какво ще се похвалите? Нищо! Нищо. Угасна ти кружката. Апа! И оператор е под прицел. Добре, че опазихме репортерчето. Какво става с вас, бе, хора? А от мене, аз отдавна не съм гледал предаването. И тук започна двучасова свалка на нашия екип. Изкъщат. Абе, не искаше момчето и едва се отърва към 3 след полунощ. Слава Богу, невредимо. Приятни празници, бейби! Утре е 2 февруари. Кои трима известни личности от българското шоу-бизнес пространство празнуват? Дим Дуков. Евгений Минчев, предполагам. От най-известните такива, да. Дим Дуков. Как се казваше това педал, бе? Трамвай номер 5. Какъв беше това? Евгения ли беше? Какъв беше, бе? Евгений Минчев. Евгений Минчев, бе, най-големото педалче на България, бе. Би трябвало Азис. Азис? Дим Дуков. Васил Найденов и други. Голяма част от обществото Азис. Не ги знам всичките кои са. Евгений Минчев и така нататък. Паркетни лове, все всички. Добре. Да. Дим Дуков. Ами Азис, Елза Парини. Евгений Минчев, сигурно. Предполагам. Евгений Минчев? Не, Азис не. Това са обратните най-различни кретени с сексуални аномалии. Азис? Китаеца? Те най-вероятно. Може би Евгений Минчев. 2 февруари. Знам само, че шефа ми празнува утре. За други известни не знам. Кой е шеф? Антони Иванов. Да е жив и здрав. Кои известни личности празнуват 2 февруари утре? Евгений Минчев. Драгочая. Как? Азис е най-големия от тях. За него само знам, за другите неща. Евгений Минчев също. Май Камен Воденичаров. За него се сетих, да. Защо Камен Воденичаров? Неудобно да кажа. Скуркински, естествено. Него поне може да го поздравим за това. Също и Евгений Минчев, нали? Евгений Минчев, да. Емблематичната гей фигура Евгений Минчев се нарежда едва на 5-то място. Въпреки огромните му напани, предимно анални да е по върховете на ексцентричността, те не доведоха до нищо по-различно от едно тихо, издайническо изпускане на газове. Мисля, че разбрахте кои естествени нужди притесняват нашия приятел. За жалост, той не се стърпя и се поддаде на зова на природата. В резултат на звуковата вълна, няколко чаши с вино се счупиха и разляха. За аромата няма да говорим, но всички усетиха, че киселото зеле и фасула редовно присъстват в менюто на ватмана. Но скоро видяхме ваш профил в гей сайт. Така ли? Да. Всеки може да сложи снимки. Мога аз да сложа вашите. Искате ли да сложите вашите? Вие преценявате. Ще сложа вашите, да.
Тогава ще знам откъде е. Няма никакво значение, всеки може да сложи. Евгений Минчев е във всички списания. Копирате едно списание и отива в сайта, нали? Тоест вие отричате, че вие сте публикували тази снимка. Интересно защо го е гледал сайта. Интересно защо го е гледал сайта. Интересно защо го е гледал сайта. И тук последва нечувана сцена на ревност между Евгений Минчев и гаджето му, защото той за пореден път се опита да свали репортер на нашето предаване, както сами се убедихте. Но уви и този път не му върза. Сладка тя, бе. Сладка няма да престане, бе. Приятни празници, бе. Четвъртото място е за безполовото същество Пеню. Пеню предизвика сълзи с житейската си драма Грозен нос, но уви това бяха сълзи от смях. И докато преди ринопластиката Пеню имаше да страда само за един крив нос и крив зъби. Две неща. То сега трябва да скубе мазни косици за всичко, което заобикаля този нос. А сега по-спокойно ли ти, след като носът ти е по-малко? Да. В смисъл, по-красив ли си? Ами аз мисля, че съм. Вие какво мислите, както ме гледате отблизо? Ти имаш много пудра по принцип, обаче щом се харесва, що е по-важно. Някои други неща. Много хубаво пееш. Искаме да те помолим да ни изпееш накратко. Наистина само някакъв рефрен песента ти летя с колата, защото много хора ще гледат и може да има заявка за това да пееш в Планета, да речем, или някъде другаде. Моля те накратко. Съвсем малко ще изпея. Летя с колата, нататък, без края летя. Те работи, това е красота. Извинявай много, но аз тези черти, които имам, ги подчертавам и ги използвам, защото те могат да ми несат много. Да ми е красота. Паднах достатъчно ниско. Просто не мога повече да падна от това. Джиджи, мамо, виж ме. Маминка, виж ме. Приятни празници, бе. Петлюв ден е 2 февруари, ден на смелостта. Наистина се иска голяма смелост да правиш секс по този нестандартен начин, като знам какви рискове крие. Затова е ден на смелостта. Петлюв ден. Адски много известни. Мазис, Евгений Минчев, Бони Гримьор, Антон Стефанов, Мариус Куркински. Е красив гей. Нямаме в България красив гей. Това наистина. Ето, например, световен мащаб има този Рики Мартин. Бой Джо... какво е? Аз не знам кой е Дарън Хейс. Аз Insatiable нищо не говори. Верно ли е гей? Да, даже се омъжи. За кого? Един. Верно ли е гей? Този е симпатичен беше на младини Джордж Майкъл. Ами той с този грим беше подозрителен. Аз подозирам един, че гей има едни Расмус, май се казват един. С едни сини очички гримирани. Не го подозирам, че е гей. Така ми намирисва. Така, чакай сега. Аз не съм ги казала всички, има и още. Борис Дали. Да, гей е. Ми винаги е бил. Кой още? Ма той е гей, Борис Дали, бе. Със сигурност е гей. Бе, още има гей, Камен Воденичаров. Е гей, кой още е гей? Как то Крум? Един Крум има, дето беше гадже на дъщерята на Миглена Ангелова. Той се правеше, че е гадже, за да си прикрие гейството, ама тя и Миглена Ангелова го разобличи. И каза даже, че ще му направи експертиза в съда дали е гей лично. Със собствения си полов орган. За което може да... То Крум е горе-долу симпатичен, да ти кажа. Аз съм го гледала по телевизия Веселина, където обясняваше за сексуалния си живот. И той като тебе каза, че обича от тройките по математика. Да. Като ми навежда мисълта. Аз поделям на глас. И така, още сигурно си малко се замисля сега. Миро от Каризма, Руши Видинлиев. Как те твърдят, че не са? Какво твърдят, че не са?
То може да твърдат много работи. Тя и Камелия твърди, че е на 36 години. Какво значи твърдят, че не са? То се личи от километри. Кой? То аз си им гаджам, това нищо не означава, че не съм гей. Да, и какво? Таня Илиева, извинява, е по-мъжествена от него. Жена. Виж какво не е доказано, че е жена. По лицето и не бих казал. Той нали този преди плащаше и Камен Воденичаров, като беше по-заможен, като бяха нашумяли с каналето и той беше най-известен. Нали плащаше на една Илина Кишишева той. И той мисли, че не плаща на тази. Сигурно майка му и плаща, за да се прави. Всякъде се чува за тях, като... Защо не са се оженили или нещо? Колко време мина? Хиканчев не се ожени, защото се стиска да плати за сватбата, пък и извинява, като видя приятелката му, съм напълно на негова страна. И аз не бих се оженила за такава. Тя конкурира дори на Искрен Пецов, приятелката. Двете са такива вълкодави. Достигнахме и до челната тройка. Култовото трето място е за Драго Чая. Той присъства тук, така да се каже, и тялом и духом. Тялом, защото прави секс по по-специфичен начин, а духом, защото постъпките са му чиста проба педерастски. Това, което най-се набива на очи относно Чая, далеч не са нито жалните му песни, нито каквито и да било други изгъзици, с които се опитва да минава за стойност на личност. Драго ще го запомним с това, че с цел да извлече лична изгода, забоде нож в гърба, да не кажа друго нещо в долната част на гърба, на дългогодишната си дружка и меценатка Лили Иванова. В момента нейното място в комерциалното използваческо сърчице на Драшко се заема от значително по-простоватата, примитивна и малоценна фигура от родното ни музикално пространство Ивана. Добър вечер! Вярно ли е, че използвате Лили Иванова, за да развивате музикалната си кариера? Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Браво, браво! Самопризнанието винаги намалява присъдата. Въпреки че природата те осъдила много жестоко. Най-вече за това, че не е ясно мъж ли си или жена, или и двете едновременно. Каквото и да си, много си смешен. Аз искам само колежа по тях. Приятни празници, бейби! Второто място е за Дим Дуков. Той направо бе изваден от нафталина и сложен за водещ на предаването Голямата уста. Дим беше един от шепата нещастници, които трябваше да заместят българските VIP-персони в изданието VIP Brother, където нито една истинска звезда не отиде. В качеството си на заместител Дим блесна със сърцераздирателна сценка, сравнима единствено с сополите на Пеню край басейна от последния сезон на шоуто. Дим Дуков, бивш монах. На него дължим изпедерастяването в българската манастирска обител. Или поне в тези обители, които той е обитавал. Жалко, че една от тях е именно Рилската. Но винаги се намира кой да опорочи българската светиня. Ето го Дим Дуков в компанията на интимния му приятел Красимир, с когото делят общ креват и бюджет от около година. Красимир според гей съсловието е значително по-млад, красив и интелигентен от Дим и би могъл да си позволи и по-малко отвратителна компания, но се увърта около старчока заради парите му. За никой от гей средите не е тайна любовта на Дуков към младата момчешка плът, която той може да си позволи единствено срещу заплащане, но хич не се стиска да се харчи за плътски удоволствия. В момента наблюдавате кадри от задушевната среднощна разходка на Дим Дуков с неговия любим Красимир и столичните улици. Излишно да се впускам в коментар на ужасяващо грозната му физика. Дребно прегърбено телце с огромна глава с оредяваща косица. Въпреки гротескната визия, Дим Дуков се радва на внимание и компания в гей обществото. Знаете ли кой е Дим Дуков? Да, това е педерас, доколкото познам. Да, е някакъв гей, някакъв педерас там. Мазен педерас. Да. Не беше ли травестит? Педерас? Не травестит. Гей. Гей, да. Гей. Един грозен такъв, много грозен.
Не мисля, че беше някакъв педераст. Всъщност човечето не е лошо, но те всички гейове са обичливи и ревливи. Хора, много съм обиден. Просто много съм обиден. Казват, ти виждала ли се в огледало? Ти простаци. Искам да си тръгвам. Знаех се. Лошо отношение за квартиранти. Вкараха ме при някакви супер модели, при които аз нищо не мога да покажа. Много лошо. Имам крив нос и крив зъби. Две неща. Много не искат да бъда тук много. Защо? Хора, много съм обиден. Не ми е по-гадно, колкото в момента. Просто много съм обиден. Аз изглеждам най-отвратително от всички тук. Нищо хубаво няма в мен. Не знам, според мен някои усетиха заплаха в мене. Много ми е тъжно. Приятни празници, бейби!折页，知道吗？保温板，涂料你知道吗？涂料，还有那个保温板，折页，保温板。Така кажи, бе! Фирма Ворошилов! Фирма Ворошилов! Не запомнихте ли, бе? Фирма Ворошилов! Фирма Ворошилов. От дограмата до боята. Колкото от години и да върлуват слухове, че Азо не е гей, а само се прави неинтересен, до ден днешен той оглавява всички класации на тази тема. За жалост, в последните 2 годинки това е единственото, което може да се каже за него. Азо вече не е интересен, а и хубави песни очевидно повече няма да направи. Циганинът не е вадил хит от около 5-6 сезона и по чалготеките много рядко може да се чуе пискливия му гласец. Последният му кос «Бебето» също не предизвика желания фурор. В крайна сметка той кариера вече така и така няма, нищо не му пречи да си седи вкъщи да дундурка бебенце. Всичко, което се пише в вестниците за вас, в шок, че искате да сменяте пола си, че сте гей и така нататък. Как коментирате тези неща? Без коментари. Това какво са? Жълтата преса всички знаем каква е. Свободни са такива съчинения. Значи не давате интервютата, откъде имат информация за вас и могат да... Измислят си. Значи твърдите, че повечето неща, които се пишат за вас, са лъжа. Естествено, всички го знаят. Аз се съгласих, че до Коледа трябва да имаме едни много хубави гърди, които не трябва да пречат на килограми. Вие от коя телевизия сте? MTV, разбира се. Теб къде другаде ще те дават. Приятни празници, бейби! Това е краят на днешното ни хомосексуално издание на Сигнално жълто, в което единственият хетеросексуален елемент бях аз. Следващото ни издание може да гледате следващата събота от 22:30 по телевизия СКАТ. Сега се сещам да ви припомня, че наближаваме и друг важен празник. Това е 14 февруари. До тогава ще ви помоля на нашите електронни пощи да гласувате за най-грозна влюбена българска двойка
Ама ще ви помоля това да не бъде Валери Божинов и Алисия, защото за тях сме запазили първото място, а всъщност търсим второ и трето. Също така може да гласувате и за Алкохолик на 14 февруари, защото, както знаете, на тази дата, освен любовта, възпяваме и виното. Тук ще ви помоля също така да не гласувате предимно за Христо Мутавчиев, защото за него е запазено първото място, пък ние пак търсим второто и третото. Лека вечер, вие внимавайте да не прекалите нито с любовта, нито с виното.